За влизане в църквата най-важното нещо и основно е кръщението. Но за кръщението, за жалост, ние знаем само, че трябва да се кръстим, защото сме българи, да се кръстим, защото такава е традицията, защото това е полезно за нашето здраве и ред такива знания, такава информация, която за жалост много не е полезна. Същността на кръщението е много по-дълбока, много по-голяма, много по-истинска и реална. Така че ще започнем с няколко важни момента, които трябва да се знаят, защото, бидейки кръстени, ние ставаме част от едно цяло, от църквата. Но нека да кажем няколко думи какво значи думата кръщение. И ще се върнем на първоизвора, на гръцката думичка, която казва баптизо. А на български тя е непонятна. Думата кръщение също не казва смисъла на това, което се прави. Баптизо значи потапяне. Като всички знаем, че Исус Христос е бил кръстен, когато Той идва на земята и когато Той започва да проповядва своето учение, полагайки новия закон, закона на любовта. Казвайки баптизо, т.е. на български преведено кръщение, ние се потапяме. Потапяме се за нещо. Потапяйки се във водата, трябва да знаем, че това е символ на опрощаването на греховете. Бог прощава греховете на този, който се кръщава с някаква цел. И целта е, за да може той да започне на чисто да гради, да изгражда своя духовен живот с Спасителя Исус Христос. Тоест това е очистване. Очистване от стария начин на мислене, от старите тела, от старите чувства. Но това може да го приложим за един човек, когато се кръщава, бидейки в зряла възраст, бидейки пълнолетен. Много често кръщаваме малки деца. Разбира се, този ред на мисля, тази логика е неприемлива, защото всички знаем, децата, те в повечето случаи не разбират какво става. Няма съзнанието за същността на кръщението, за това, което казахме току-що. И за това, за тази цел има възприемник. Както когато детето е малко и родителя знае, че ако бъде вакцинирано с дадена вакцина, то ще бъде предпазено от някакви заболявания. По същия начин, родителя знае, че кръщението е нещо важно, то е начало на един нов живот и детето се кръщава, бидейки несъзнателна личност, но той има възприемник. И пак възниква въпроса защо? Защото може да кажем, добре е само да вземе решение. Но смисъл на кръщението е, човек става част от тази общност, наречена църква. И тук още една скоба ще направим. Много често сме свикнали да приемаме думичката църква и думичката храм като една и съща дума. Но думичката църква значи общност от вярващи хора. Общност от хора, които следват не нещо, а някого. Те следват Исус Христос. Те се опитват да подражават на Спасителя Исус Христос в думите Му, мислите Му, чувствата и делата Му. Така че, християнинът е част от църквата, от този жив организъм. И малкото дете, бидейки несъзнателна личност, то става част от този жив организъм. Защо е нужно това? Защото всички православни християни, бидейки част от църквата, те се причащават, те приемат кръвта и тялото на Спасителя Исус Христос. И това е най-важното, заради което би трябвало да се кръсти малкото дете. Родителите знаят, че нашия живот е Исус Христос. Че Исус Христос ни помага всеки миг в нашия живот, всеки ден в нашия живот и ние би трябвало да се кръщаваме, за да може всяка неделя да сме в храма и да се причащаваме, да приемаме Спасителя Исус Христос. Така че това са едни основополагащи моменти,
в разбирането за кръщението. Защо трябва да се кръстим? И ако ние нямаме това знание, е добре да се поинтересуваме защо, не само защо се кръщаваме, защото това е етап. Това е етап на развитие, етап на осъзнаване, етап на изграждане. Така че нека, когато пристъпваме към това велико таинство, още една думичка, т.е. това не е ритуал, това не е традиция, това не е едно действие или церемония, както за жалост е прието да се казва. Това е едно велико таинство, което слага началото на нов живот, на ново мислене в живота на всеки човек. И пак ще се върна към това, което казахме за децата, как така кръщението слага начало на новото мислене в живота на децата. Последния начин. Всяко дете има кръстник или правилно казано възприемник. Този възприемник от църквата се изисква да е кръстен. Но като казваме да е кръстен, това не значи, че той трябва да има само документ за кръщение. Защото ако един син има документ за нотариална собственост на своя баща, който му е приписал целия имот, който се намира в Америка, примерно, и този син, той никога не е отишъл да види своя имот, да се погрижи за него. Тази къща, ако е някакъв друг имот, то ще се разграби, ще се унищожи. Така че не е необходимо само да има този, който е възприемник, документ за кръщение, т.е. кръщено свидетелство, а е необходимо той да живее като православен християнин. Затова църквата изисква минимума, той да има документ за кръщение. Но е добре да знаем, че кръстникът, т.е. възприемникът, е личността, която помага на родителите в възпитанието на детето, в възпитанието на християнското изграждане на детето, което ще стане част от църквата, когато, разбира се, порасне, бъде възпитано в духа на християнството, на Христос, за да може да се бори с трудностите в своя живот и, както е правилно да се казва, с греха, с всеки грях в своя живот. Така че полагаме началото на живота си като християни чрез кръщението. Но кръщението е преди всичко задължение. Задължение да следваме заповедите на нашия Спасител Исус Христос. И има много етапи, много моменти в самия чин, в самото последование на кръщението, които казват какво трябва да се прави и защо трябва да се направи. Един от моментите е така нареченият чин на оглашение, т.е. първата стъпка. Преди да бъдат кръстени, който и да било, е много добре и много правилно тези хора да се поинтересуват, т.е. да бъдат въведени. Думичката оглашение значи въвеждане. На тях им се изяснява, разяснява. Те стават част от това, което е същността на църквата, на кръщението. Тоест, в оглашението, този чин на оглашението, се изяснява смисъла на живота на Исус Христос. Разяснява се защо е необходимо да сме част от църквата. Защо ние трябва да следваме тази личност и ред други неща, които са същността на вярата. Разясняват се веровите истини, т.е. които не ние наричаме догмати. Защо вярваме в Исус Христос като Бог? Защо приемаме, че Бог е единосъщен? Защо ние казваме, че Света Богородица, майката на Исус Христос, тя е девица преди раждането, по време на раждането и след раждането? Това са част от моментите, които само набелязваме и в последствие ще говорим за тях, които са основата на вярата на православния християнин. Така че с тези уводни думи искам само да вметна, да
покажем, да кажем, че кръщението не е ритуал, а кръщението е едно велико таинство, което помага на човека да изгражда себе си и му помага не само по себе си, дава му възможност тази личност да стане част от църква.